Вече можех да се изправя, да се протегна и болката в кръста беше изчезнала. Наслади се на дълбок и спокоен сън с новия топ матрак на Dormeo Renew Eucalypt 7 зони. С революционно релефно ядро от 100% мемори пяна. Добавихме и анатомична възглавница от мемори пяна. Топ матракът на Dormeo дава индивидуален комфорт на всяка част от тялото ти. Осигурява правилна и релаксираща позиция на врата и гръбначния стълб. Сърцевината на топ матрака е от 7 различни зони, съобразени с формата, теглото и нуждите на всяка част от тялото ти. Новият Renew Eucalypt 7 зони дава перфектната опора, независимо дали си по-лег или по-тежък, по-слаб или с повече извивки. С топ матрака на Dormeo обновяваш напълно твърдото легло или неудобния диван. Всяка зона предоставя индивидуален комфорт на специфичните области на тялото, поддържа гръбнака в правилна позиция, облегчава точките на натиск и се отлива и по най-финните извивки на тялото. Допреди 18 месеца не можех да ходя, не можех да се возя в кола, изобщо не можех да спя. Но сега с Dormeo Renew Eucalypt 7 зони всичко е страхотно, лягам си и просто се събуждам 8 часа по-късно. Dormeo Renew Eucalypt 7 зони е хипоалергичен. Кълъфът се сваля и пере в пералня. Плюс това се сгъва лесно, не заема място, удобен и за съхранение, и за пренасяне. В миналото сме използвали други топери, но с тях се събуждахме през нощта обляни в пот. Благодарение на Renew Eucalypt вече спим през цялата нощ. И сутрин сме свежи и отпочинали. Dormeo Renew Eucalypt 7 зони гарантира перфектна температура на тялото по време на сън. За пълен комфорт добавихме към топ матрака и анатомична възглавница от мемори пяна. Поръчай новия топ матрак Dormeo Renew Eucalypt 7 зони в комплект с възглавница още сега. Спи спокойно на повече от достъпна цена. Вземи го на изплащане, без оскъпяване. Само за 19,99 на месец. Намери Renew Eucalypt 7 зони на Dormeo.bg в магазини Topshop, Dormeo и Dormeo Home. Поръчай още сега на 02 80 843 56. Не отлагай добрия сън за утре!